Здравейте хора, тук аз съм Блеков и днес правя един кратък туториал как да си направим лазерни врати, в смисъл лазери и да не може да се мина. Ето, не може да се мине, но след като изгасим левъра може. Така, нека да пристъпим към туториала. Този клип го правя поне за 100-ния път. Ще ни трябва един блок. Пожелание между Gold блок, Emerald блок, Iron блок и така нататък. Значи първо правим тъй. Пак повтарям, той може да не е Diamond блок. Само да е някакъв блок, за да захрани бийкън. Така. Опа. Слагате 5 бийкъна. Не трябва този. И ще ни трябва, той вече ни трябва. Трябва ни Sticky Piston, Fence Gate. Ще ни трябва Redstone Torch, Redstone Dust, Redstone Repeater. И блок за строеж по желание. Аз взема кварц. Така. Значи, ще ни трябва и стъкло. Така. Идваме тук. Вдигаме. Слагаме блокче. Тук слагаме един пистън, стики да е. И тук правим една кварцова веришка. Слагаме стики пистъните. Тук тази част е по ваш избор. Нищо другото. Аз в принцип слагам червено стъкло, защото лазерите са червени, пък ви може да си ги направите каквито искате. Сега тук слагаме фенс гейтовете. Те са най-важната част, защото фенс гейтовете не са цял блок. И те подпомагат за това да не може да минава. Ако не се го разбереш, го разберете по-нататък в клипа. Сега не трябва килимче, бяло. Защото по принцип ще ми е бял от кварц платформата. Така. Сега правим една платформа. Смисъл, това ще е място, къде ще ходим. Примерно, ако строите мол или нещо, не знам аз какво. Каквото може някъде да го ползвате. Той ще ви съвпада мястото на пода. Така. И би трябвало някак да изглежда сега. До тук сега така. Вижте, забелязва се как заради фенс гейта, като е затворен, как е по-висок от нормалното. Така. След това прави един ред тук. И слагате Redstone Torch. Така. След това правите два реда така. И слагате Redstone Repeater и така. След това и Redstone Dust. Не тук. И идваме пак при пистените. Слагаме, правим един ред така. Redstone Dust. И вече идва времето на окабеляването. Идваме тук, слагаме така и така. Значи, свързваме така, завиваме и качваме един блок. Така. Как да свържи това? Сега ще научите. Слагаме един Redstone Repeater. Така. Един Torch и един Redstone Dust. Слагаме едно купче и ще ни трябва един левър. Аз тук ще направя една малка стаечка. И най-важното пристъпва тук. Сега ще разберете кое е. Важно е, в смисъл, не е чак смъртоносно важно, но че няма да ви се получи. Така. За
задължително, това е важната част, стаята трябва да е висока 2 блока, защото ако е 3, той просто може да си прискочи и да мине. Тук слагате глас, защото бикънът не може да работи, когато е закрит с блок, който не е стъкло, или пък който не е такъв блок, освен стъкло и не пълен блок, като килим и други. Така, това е. Сега да го демонстрираме. Не може да се мине. В момента съм цъкнал А и го цъкам. Тъй не може да се мине, но след като дръпне в левара, може просто да се мине. Все пак го заключвам и не може да се мине. Така, аз съм Black Wolf. Харесайте, коментирайте. Това беше един доста прост, бих казал, редстоун туториал как да се направим лазерни врати. Дано съм бил полезен. Момент пак да демонстрирам редстоун системата. И така. Аз съм Black Wolf и чао!